Искам първо да благодаря на всички хора, които дойдоха, въпреки че ви нарекоха малумни, луди, от психиатрични болници излязли, които ще дойдат днес на протеста, наречени така от депутати, които са народни избраници, които си позволяват да се гаврят с хората. Аз нямах намерение да правя такива неща. Аз исках да ги бия в тяхната игра, защото аз делата ще ги спечеля. Обаче те прикалиха, започнаха брутално да се гаврят с мен, да ме обиждат, да ме вържат гол, да ме карат като свинжир, на свинжири си като мечка, да танцувам брейк. Бело кръстев шал да ми снима ануса отзад, да ме чука. Още ми се обажда това момченце, пияно. Но запорите, които започнаха да ме мачкат, аз ги плащах, исках да покая на всички българи, аз можех да не ги платя. Аз знам, има револют, мога да се направя друга фирма, всичко мога да направя, те не са най-умни. Но аз исках да покая на всички хора, какво се случи с Ивелин, какво се случва с такива предприемачи, хора, които искат да правят нещо, как едни мишки ги смазват. Едни бокуци, които закона съдите съм казал, че са бокуци, са кръци, че са предатели и са измамници. Те извъдеха народа всичките, че ще се борят с Пеевски, с Бойко и с статуквото. Аз да ви приличам на Пеевски. Да ви приличам на Бойко. Аз не дължа пари на никого. На никого. Те се държат с мен. Все едно, че аз съм най-големия престъпник, най-големия измамник. Аз не съм пипал държавни средства никога в живота си. Когато ми наложиха запора, първите 4, пак незаконни, едно и също деяние за клевета и уронване на страшния престиж на така наречения адвокат Сташки, който са обидили, петото дело беше прибавено само, че съм му казал пеперутка. Ами мен на пеперутка ми прилича, какво направи? Може ли ние да нямаме право да им теглим една майна? Те ми съсипаха живота тези бутици. Ние нямаме право да кажем, вие сте кръци, вие не издавахте, вие на мамите всеки път. Когато облечете костюмите, вие не забравяйте. Вие се възползвате от нас да ни обещавате, че като дойдете на власт, а вие предварително сте купени да наизмамите, и както каза Ивелин Михайлов, те всичките деца правят, че ще се борят с Пеевски и с Бойко, са като едни рибари. Колкото повече риби хванат от вас, вие сте рибите, толкова повече ще им дадат. Разбирате ли за какво става въпрос? Те мошеници, те измамници, като се докопват до властта, никой не брои за живи, никой. И аз това искам да покажа, че аз не съм престъпник, аз съм данъкоплатец. Те ме изпращаха 120 хиляди, 125 хиляди долара до сега, които аз съм внесъл. Аз съм внесъл. Без да съм осъден, аз нямам дела още. 6-7 дела са обезпечение по бъдещ иск. Бъдещ иск, аз не съм, а те ме пишат тягане длъжник. Съдиите подписват, адвокатчетата ме заплашват, изнудват ме разтачки и казват така: ако не ми дадеш парите 80 хиляди евро на моята фундация, бъдеща, на неговата фундация ще прави. Малите детила в парламента ви отиди ли да оправиш да не опазвайте? Какви фундации? Аз искам закони да направиш. Закони да няма нужда от фундации, да няма нужда от НПО-та, да има болници,
Всички те ще ги дарява на децата в нужда. И ти си в парламента, бе, реши проблемите на децата, бе. Не с моите пари, бе. Те още не си ги взел. Има издумваш да ти ги даря на тебе доброволно и ти да ги дадеш на тях. Иначе каза, ще ти ги взема. Нека чуете тези тук, вътре. Как се държат техните колеги, адвокатски, за тук съм тук. Или каза, аз ще ти ги взема. Ще ти покажа виж пилотаж в адвокатската наука. Това ли е науката на Лазар? Бутуци? Адвокатите трябва да я защитават, не да намачат. Депутатите, те са народни представители. Народни представители, те мачкат народа. Аз не съм от партия, аз харесвам Ивелин, харесвам партията, харесвам какво правят тези хора. Но аз не съм партиец. Аз съм от народа, аз съм обикновен български гражданин, който се осмели да каже, че това са бокуци и предатели и мъж. И за това съм запониран 125 $000 и Радостин Василев каза, че вие, които сте тук психично болните, че той е днеска. Той напраща пред свинарници, той наброи за прасета. Да сме отидели при движението, той не уважава ни цигани, ни турци, ни българи. Нищо. Те искат само да богатеят. Откъде на Сташки има 13 имота? На 36 години. Откъде бе? Откъде са тези БМВ-та? Откъде са тези часовици? Откъде са парите за Дубай? Аз не съм ходил в Дубай. Никъде не съм ходил. Неговата прекрасна жена, нашите жени кисали, са ли прекрасни? Само неговата е прекрасна. А пък хода има коти. Растачки, той няма и жена, той има котец. Да, той се ходи в пензонета с някой си играе на Чичо доктор. И поне съм му казал, че и космат. Айде пак дело. Ма ти си депутат, бе, ей. Ма ти трябва да търпиш на критика. Ма ти може ли да ми заведеш 6 дела за клевета? Аз да го бях прибил и убил, час по-малко пари ще я ги вземат. Аз не знам, ние проверяхме за катастрофа 50 000 лева за обид. Аз до сега съм запориран 109 000 евро, които са не съл, на другия ден. И те ми правят нови запори. Маджарова, адвокатата, тя се оказа, че е такава доктор и доцент. Доктор и доцент Маджарова. Тя пък се обидела, че аз съм казал, че подела съда, че има нужда от запори. И тя ми завежда дело, че съм казал, че подела съда. Ами как да не съм подела, като ти ма запорира, бе? Как да избягам аз? Сметките се ме запорира и тя казва, че мога да си изтегля от сметките. Мога да ги изтегля, не мога. Внасям ли пари? Внасям ли? 17 ми гласа. Вие сте следващите. Да го знаете. Защото ако аз имам пари, не всеки има. Не всеки. Тези пари, аз не съм дължен да им ги дам. Аз като им дам, как ще работя? Как ще работи бизнесмена? Който прави бизнес? И нали ще искаш парите да ти ги върна, ако нещо да се решил. И ти като ме запорираш, аз как ще ги върна? И ти ме смачкаш, ти ме убиваш, те го смачкат всеки от нас. И те го правят. Те е нещастни. Наглеци. Направиха ме на маймуна. Те правят всички. Лъжат, мамят. Ние като дойдем, ние като така му на как са. Ма вие питате ли го държанието на този Радостинчо? Като вкарала тясната, ще да ме вържи. Кол ще му са пичели? Вие не го ли чуват тези капули? Не го ли виждат? Те не го ли виждат? Не го виждат, защото заедно за работа. Вие представите ли се, пускам жалбата, той е тия тук, срещу Расташки. И ми пристига писанца,
Каза, не може да я разгледаме, дължите 40 евро и 90 цента. Ама, значи, те след че ме защитят, трябва да им платят. Те са и тук горе, адвокатската колега. Плащам им! Чакайте, слушай сега, цикла по-нататък. Плащам им! Плащам втори сигнал за разтачки и за тая Маджарова. И им плащам 40 евро и 90 цента. И те ми се обаждат и казват, ние ще разгледаме за двама депутати. Дай още 40 евро. Те ще изплатят много, а хората ако нямат пари. Много ще оплачат. На кого бе? Ама като си запорили сметки, ти как да им ти пътя? Трябва да дойда до София, кое тук, пенки донеса, което ще ми заминат 50-100 лева минимум разходи, да им кажат Омартин и те да кажат, ами, господине, ние ще го разгледаме, ама от свет ще да го дукаш. Да, точно така казвам. И те адвокати, и съдии, и всичките мачкат хората. Не може така. Така не бива. Така нагло и арогантно не бива. Не може без да се осъдят. Да се загавлят. Да се лигаят с тебе. Аз имам сина ми тука. Внуците, как ще ги погледна, ако дядо ме кекал на тези педали? Никога! Мога ли ме кекна? А защо го ми те кекат? Защо кекат? Смятате ли, че ми е хубаво да се правя на маймун? Повярвайте ми, когато правих видеото с Еско да призова хората, никога не записвам 2 пъти видео. На първия път го записвам. 3 пъти. На мен ми е удобно да се моля. На мен ми е удобно да изкарат толкова хора навън. Но то не е само заради мен. Това е заради всички вас. Аз искам да покажа, че колкото и да си примерен, каквото и да направиш, тия нагли копленеца не им стига. Те са арогантни, долни, наги, крадливи псета. Той не е в парламента. Как ли много тия копленеца ни каза, няма лекари. Как ви каза, няма образование. Как ви каза, децата са функционално неграмотни. Как ви каза, че половината са дигитални аутисти. Как ви го каза никой? Как ви казаха за хазарта? Как ви казаха нещо умно, нормално? Пъс държава се оправи. А не ще разплачка той. Сега каза, ще ти покажа виж пилотаж. Или дай парите, или аз ще ти ги взема. Депутат Хюсто на стачка. Вижте пред това хора ще го кажем. Те искаха да ме събличат, да ме обържат, да ме разкарват гол в Велико Търново и между другото обещаха, че ще ме направят тут. Ще го запорирам и ще му вземем всичките пари. Всички сте гледали това видео, но той е наглец. Радостин Василев, народен представител. Моята мечта, предлагам им 125 000 $ ще им ги дам. Искам 2 часа с тях в една стая. Обещавам им, няма да ги убия. Искам само да те да му събличат, да видим как ще му съблекат, как ще му умощат, как ще чукат децата ми, как беше правят. Затворя симотека, който ще умоща децата ми, още го съдят него. А Христо Насташки и на Мустен Василев дават интервюта на такива педофили, наркомани като симотека. Какво не могат тези депутати? Може ли ти с симотека да даваш интервю на симотека? Може ли такова нещо? Може ли? Не може. Тая простотия трябва да спре. Те тук трябва да сезират, да вземат правата на тези помяри. Не аз да съм моя тук. Не може адвокат. Това е срам за тая професия. Това е все едно. Толкова да отидеш при него, аз давах пример. Да ти служи в сталата и на средата на операцията да каже, прифари ми къщата, иначе няма своя става.
Защото той може. Същата работа. Те понеже знаят кръпки и ще намачкат. Депутати. И пак има глупаци, които ще гласуват за тези кръпки. Има. Жалко. Но аз се радвам, че те пък ще им го нахендрят тройно с лете закончета. И когато приживее, няма да ме имаме. Защото аз съм помагал на много хора. Тъпо и да се хваря. Събирал съм пари заради тези депутати. Молил съм се на хора. Сигурен съм, че 99% от вас са помагали на болните лица, на болните хора, които аз съм призовал и съм дарял. А те помяри. Христо Расташки иска да ме дава на прокуратура за пране на пари. За болни лица. Те помяри. Той ще ме съди, че съм събирал за дарения, вместо да отправят държавата, да им се налага и да събираме пари за Турция, за Германия. Нашите лица да има къде да се лекуват. Защото в първо време един големия хирург. И ако на двама души се спукат апандиситите, трябва да първем изачета кой да мре. Не ги интересуват тия помивки, тя ги интересуват и мочища, с кого си пъркат по дупките, това да правят. И да се легаят, и да се подиграват с нас. За това го направих това нещо. За това им вместо парите. Всички да видят, че колкото и да си почтен, така смазаха Евелин. Моите са 6 запора, на Евелин са 206. Не са усмачкали. Единствените, които ме подкрепиха от парламента, казвам, от медии, от всички, са Евелин и партия Величе. Виждате, които са тук депутати. Кой от тези мърши от депутатите ще той да ви каже здрасти? Ма те са с костюми, бе, ма те са с ПМВ-та, бе, ма те са с байпаси, бе, ма те са с часовници за 70 000 евро, бе. Знаеш ли колко въпрос са живи? Знаете ли колко въпрос са живи? Изобщо! Тя ги е густ от вас. Те не искат нищо да имат общо с вас. Искат само да ви лъжат по студията, по телевизиите и това е. Или на Пунта Кана, или на Пунта Мара. Давам думата на Евелин Михайлов.